Здравейте! Днес ви представям една нова плетка от серията Шевиот, която започнах да публикувам наскоро. Тази включва в себе си използването на ето тази фигурка и конкретно тази е пригодена за летни плетки, които изплетени от тънка прежда трябва да бъдат малко по-стегнати. Не се разтяга много и е идеална за летни дрехи, жилетки, наметки. Хем е много подвижна, хем е стегната, защото включва едни свалени бримки. Ще ви ги покажа как се прави. Започваме. Първи ред, две крайни бримки, след което сваляме една, втората изплитаме от лицево един ред по-надолу. Свалена конецът и отпред, лицево, свалена, лицево, свалена, лицево, свалена, лицево, свалена, лицево и така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Тук плетем една свалена, същата, която свалихме на предходния ред, една опкова, свалена, опкова, свалена, опкова, свалена, опкова, свалена, опкова и така до края на реда. Трети ред от опковата страна, две крайни бримки, след което свалената бримка от предходните два реда слизаме два реда надолу и сваждаме дълга бримка и сваляме основната, след което лицева. Изваждаме бримка, сваляме, лицева. Изваждаме, сваляме, лицева. Изваждаме, сваляме, лицева. И така плетем до края на реда. Четвъртия ред от лицевата страна, последен ред, две крайни, след което имаме две бримки, една, две, една от предходния ред. Това е основната с извадената два реда по-надолу. Изплитаме ги лицево, двете заедно за задната стена, след което опакова. Две заедно, опакова. Две заедно лицево за задната стена, опакова. Плетем така до края на реда. Както казах, тази плетка е типично лятна и част от серията Шевиот, за която ви оставям този линк. Там може да намерите плетки за зимно приложение, еластични плетки. Всичките са на основата на ето тази фигурка, която има ребриз характер и придава един особен релеф на плетките. Конкретно тази ви я препоръчвам горещо за лятото. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа.
Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!